И здравейте хора, днес в което ние ще редим пъзъл. Точно така, днес ще редим един пъзъл, който обаче ще покажа неговата картина след като изгледате цялото видео. Ето там горе, може да гледате някое от моите видеа. Ето там горе. Също мога да гледате House, забравя да кажа в него, че ето там имаме една картина, не една картина. Две рамки с доста картини. Снимки, живот на длан. Да. И днеска, както разбрахте, ще редим пъзел, но вие ще разберете какъв е, ако останете до края на клипа, както ви казах по-рано. Аз сега го размешвам. Докато си говорим, не забравяйте вие да оставите по един лайк, бе. Не боли, бе? Не боли, не боли, не боли, не боли, не боли. И ако не сте се абонирали за канала, препоръчвам ви. И също така ударете камбанката, за да... буквално... И там долу, бутончето. Така, цъкате го него, цъкате камбанката, пращате някъде да отида да реди пъзел и сте готови, хора. Толкова е лесно. А сега е време аз да започна да редя пъзел. То е доста труден. Тя че нищо не се вижда на камерата, тя не мога да фокусира. Но, нека я обръщам. И... да. Уху. Сега мисля да направим ето така, да преместим прочетата малко. Вие може би още като нареда първата част от пъзела ще се сетите какъв е той. Но все пак да видим. Хора, не боли да ударите лайк, пак ви напомням. Не може там горе да гледате някое друго видео. Ако сложа линка, аз доста често забравям. Но съм сигурен, че този път ще сложа линк, така ще гледайте видеото там горе. А в случай, че искате постоянно да научавате такива интересни неща за гейминга или като цяло за ние сме стани, просто ударете лайк бутона и се абонирайте така в камбанката, ако не сте го направили, защото не боли. Не боли. Просто ударете лайк. Така, ударете лайк. Първа опция. Ударете лайк. Един клик. Втора опция. Абонирайте за канал в камбанката. Един клик. 2, 3 клика. Някакви грамотевици, някакви... Да, нека наистина вече обръщам камерата и да започваме с видеото, че стана доста дълго. И така виждате всичко. Аз в момента дъвча дъвка. Да, ето там ви гледа Грани. Нека обърна за тези, които ги страх. Но сега нека започваме. Като взимам това парче. Така оценя къде трябва да се започне. Но чакайте, парчета трябва да се обърнати. О, боже мой. Предполагам вече се сеща такъв пъзел. Защото виждате какви са парчетата, които връщам. А би трябвало там горе да ви сложа един линк за канала Бобто, който е канал на мой приятел. Един линк там или където се слага, аз не знам. Да сложа един линк за канала Теодор Хикс 12. Ако не сте се абонирали за канала Теодор Хикс 12,
Не гледайте видеото, а отидете да се абонирате. Не гледайте видеото, отидете да се абонирате и той се зарадва прекалено много. Не гледайте видеото, просто го изгледайте. След като аз обърнах парчетата, вие вече се сетихте какъв пълзъл. Ами... Той е пъзъл на английската азбука. Само да ме намеря. Къде съм част на този пъзъл, бе? Къде е Ато, бе? Направи по нея. Вау, направиха. Би. Това е тука. Не бие това. Какво правя в момента? Как за Бога? Направя скаканото би. Шпуге. От това трябва да е. Аз колко ли трябва да съм бил тук? Защо да е било тук? И аз не го забележа. Не съм сигурен, но май някъде накрая ще ви излезе снимка на пъзела. Базикам се. Това вече е твърде много. Сега се съсредоточавам по буквата C. A, B, C. Омага, това е... Това е така. Правих едно слово за четане. Си, шу. Ди. И. Става много добър. C, D, E, F.
Бяло. ABCD E F Още едно сега. G. G, помня, че го бях видял някъде. Ево. Направих ево. Сега трябва да направя J. J. С 25 части. Ъгъл. Направих едно. Което не знам, че съм намерил буквата G. Ето намерих. Добър ден, тате. Добър. Чакай, че снимам клип. Снимам клип, викам. Добре. Кой хора? Excuse me, boy. You excuse. Не, това със сигурност не е тук. Това е тук. Да. Майка ти просто 45 лева. Така.
Ще го направя хора. Не така. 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 Хора, направихме пъзела. Наредихме пъзела. И сега аз и мама. О, колко много има още. Не, ти ще ги управляваш. Не, ще ги управляваме двамата. Не. Чао. След малко. Чао.